Гледам снежната буря от къщи и реших да направя видео, което много хора точно в този момент ще трябва да чуят, за да спрат да потискат себе си заради троловете в социалните мрежи или консервативните хора около тях, които ги обвиняват за това, че те са от Източна Европа, балканци или славяни. Живяла съм в Дубай и сега в Канада, родена съм в София. Днес видях едно видео от интервю на първата дама на Америка Мелания Тръмп. Тя от Словения през живота си в Америка е срещнала много обиди и предразсъдъци от тинейджър, живее във Франция и Италия. Вече 27 години заедно с Доналд Тръмп и е под упреците на медиите и обществото. И слушайте малката част от интервюто и после ще ви разкажа нещо интересно, което ми се I случи. could say I'm the most bullied person on the world. You think you're the most bullied person in the world? One of them. If you really see what people are saying about me. What's the worst thing you've had to read about yourself since you've been in the White House? Well, it's all the things that people say, that I'm not happy in the White House, that I don't even live there, and that I'm miserable in my marriage, that I'm out of touch. There are so many things. I don't know where to start. And sometimes, people would not say to you face to face, but they're hiding behind the keyboards, and that's the danger. That's why I'm involved and focused in social media for the next generation, because not everybody has a thick skin and they cannot handle it. And we have a big problem in the United States and across the world. Това става и до днешен момент. Аз съм била свидетел на много неща в моя живот, заради това, че съм от България. За сигурност много хора могат да ме разберат. Тези жени, които живеят извън България, за сигурност са били на жертва на предразсъдъци, на обиди, на упреци от хората от чужбина. Най-скоро станалата случка, в която съм усетила, че може да е различно, само ако не мислеха така за нас източноевропейките, случката се развива на летище в Торонто. Бях разпитвана от двама гранични полицаи и жени. И до мен чакаше момиче от Чехия, със същата виза като моята ETA виза. Момичето от Чехия беше одобрено за влизане в Канада още на първото гише. Разпита беше по-малко от минута, аз чаках зад нея. И си помислих, леле, този път ще стане толкова бързо, но не стана. Втори път влизам в страната и живея в Канада. Вече година. На виза, която легално ми позволява да живея тук. Два пъти ме разпитваха две жени. Първо гише не можа да се справи явно с моя казус и ме изпрати на друга жена, за да ме разпитва повече. Мислите ли, че това беше справедливо? Че те си вършиха добре работата или че имаха предразсъдъци към мене, защото съм българка? На някой случва ли му се да бъде дискриминиран? Заради предразсъдъците на някой вие сте в такава лоша ситуация, която аз бях. На кой съм могли да влеза отново в страната,